отворя, ще опитвам. Ето това с бекон. Не съм го отварял, ето доказателство нямам. Не, ето. Ето, държа го тук. Не е отворено. Ето това ще го опитвам за вас. И септември месец ще имам дете. И ето тук ще пише пак Боян Чопов. Той е Чичо. Той е Чичото. Той е Чичо. Да, чухте ме. И не съм бременна. Не съм бременна, а си поръчам. Реалистично. И на 9 август, не че само имаме песен, не чакай бе, чак септември месец, ще има джендър. Взял съм балон, където ще си пише какво ще има. Има розово и синьо. То си идва с розово и синьо, нали, унио. И трябва да го напълниш. Аз знам какво ще е. Никой друг не знае. Мога да ви лъжа, че е момче. Не. То може и да момиче това. Това, че изгледа на момче, не значи нищо. И да, затова вие не сте сигурни дали ще е момче или момиче. Затова, айде вече да спра мрънка ми да си го ям. Много хубаво нарича. Това има вкус на царевица. Нали? Заю баято с царевица. Какво беше зрънчо? Какво значи зрънчо, бе? Какво е това пак? Това има вкус на царевица, а не на бекона. Мери се на бекон. Но има вкус на царевицата. Нали, забавата с царевицата. Сега се сръчна. И сега се сръчна. Какво значи зрънчо, ай чао.